така, много уважаеми зрители, добре дошли в новия епизод на Важното с Флора. Няма причина да продължавам всеки път да ви изреждам за какво е предаването. Надявам се, че се някога ще схванете. Това прозвуча, аз едно ви обиждам. Не е нужно да се проявява такава арогантност. Не е това идеята. Та така, като правя уточнението, че това се записва в четвъртък. Така че ако има някое важно събитие, което излезе в петък, много съжалявам, както и да е се тая, продължаваме. По-скоро започваме, не продължаваме. Окей. Тази седмица президентът Трумен Радев направи консултации с всички политически сили, като връчи мандата за съставяне на правителство на най-голямата парламентарна група, а именно ГЕРБ-СДС. Забележете как казвам ГЕРБ-СДС, а не просто ГЕРБ, тъй като забелязвам, че в 90% от медиите напоследък всички са почнали да пишат само ГЕРБ. А коалицията е ГЕРБ-СДС. Смисъл не че нещо, но просто представете си какво има на хората от СДС, когато го четат това нещо. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Абсолютно не е честно това медийно затъмнение към СДС, при положение, че Румен Христов и кучето му Тофи Фи буквално изнесоха цялата кампания на гърба си. Мистър Тофи ще ни покаже какво правиме с лъжите на БСП ние от ГЕРБ и СДС. О, Тофи, не Тофи Фи. Каже медиите да не забравят. ГЕРБ СДС, окей? Кандидатът за министър-председател на най-голямата парламентарна група, а именно групата на ГЕРБ. Даниел Митов пристигна лично в сградата на... Защо го казвам това лично в сградата? Смисъл нормално, че ще отиде. Що съм го написала това? Та Даниел Митов пристигна лично при президента за връчването на мандата, придружаван от Десислава Атанасова и Томислав Дончев от ГЕРБ, ГЕРБ СДС. Митов подчерта, че ще направят опит да намерят подкрепа за съставяне на кабинет, като на първо време ще търсят такава от тези, които са идеологически най-близо до ГЕРБ. Разбира се, това е Демократична България. Като с това, ГЕРБ се обърнаха към Ицо, както му казах дълги години, или Ицката. От Демократична България официално отхвърлиха направеното им предложение. По-особеното обаче е, че и в ГЕРБ... Да. Като по-интересното обаче е, че и в ГЕРБ някои хора не реагираха особено възторжено. Това е както в новините четат статусите на определени хора, така че професионално ще го изчета. Така. Митов, не те ли е срам? Унижавайте Бойко, те го плюят, вие мислите, че дъжд вали и да ми да се хвърля в Дунава. Нормалното и отговорно политическо поведение е най-малкото да отидеш и да... се хвърля в Дунава. Митов щял да води преговори с... Ицката? Демократична България, че били най-близко идейно. Ще ги поканим за консултации, да. Ами те по-добре да водят с Корнелия Нинова. Тя поне беше срещу Истанбулската конвенция. Не, това са вече прекалени подробности. Каква им е идейната близост на ДБ с ГЕРБ и СДС? Аз вече казах. Може би това, че едната партия в ДБ, ДСБ е агент на БСП и разстреля СДС. Точно така. А единственият евродепутат Байрадан нарече Бойко. След като мандатът официално им бе връчен, от ГЕРБ СДС имат 7 дни да съставят правителство. При всички положения ще се опитаме. И както знаете, както съм ви разяснявала във втория епизод, ако сте го гледали, ако не сте го гледали, върнете си го. След като от всички парламентарни групи декорираха, че няма да дадат подкрепата си за предложен от ГЕРБ кабинет. Ние бяхме готови и с преговорни екипи, бяхме готови и с разговори по политики. От ГЕРБ СДС официално върнаха мандата на президента. Оттам насетне, разбира се, предстои неговото връчване на втората политическа сила, а именно Има такъв народ. До вчера те бяха чалгари. Въпрос към аудиторията. Според вас ще имаме ли съставено правителство в рамките на този парламент или най-вероятно ще се отиде на предсрочни избори? И ако да, коя според вас ще е най-логичната комбинация? Тази седмица Бойко Борисов бе официално изписан от болница София Мед, тъй като той бе в лечебното заведение в понеделник му направиха операция на менискуса. Аз пък сега го казах, седно съм била там. Където по спешност в понеделник се наложи да му направят операция на менискуса. Оттам Борисов обяви кабинета си, а ето го и състава на предложения от ГЕРБ СДС кабинет. Даниел Митов, министър-председател, Румен Христов, вицепремиер и министър на отбраната, Томислав Дончев, вицепремиер по еврофондовете, Костадин Ангелов, здравеопазването, Екатерина Захариева, външен министър, Росен Желязков, транспорта, Красимир Вълчев, образованието, Александър Иванов, регионален министър, Деница Сачева, социален министър, Десислава Ахладова, правосъдието, Десислава Танева, земеделието, Ивелина Василева, околната среда и водите, Жечо Станков, икономиката, Кирил Ананиев, финансите и Делян Добрев, министър на енергетиката. Запитан как се е стигнало до влошаване на отношенията между него и Слави Трифонов, Борисов иронично отвърна, че той реши да прави партия. Аз още не съм решил да правя шоу. Веднъж с Слави Трифонов бяхме на кино. Бяхме веднъж.
веднъж със Слави Трифонов на кино. И срещнахме Иван Костов с неговата съпруга. Това звучи малко като вид. Той се здрави с мене. Слави Трифонов си подаде ръката, той бръкна в джоба и не му даде ръка. Партията на Иван Костов днес безусловно, каквото и да правят, подкрепят партията на Слави Трифонов. А не най-голямата дясна, европейска, призната. На въпрос дали Слави Трифонов ще успее да направи кабинет, той отговори, че аз не съм нито гадател, нито маг. Борисов също така заяви, че ако Слави Трифонов не направи кабинет, след като има подкрепа от 165 депутата, цитирам, това са... Е, това са страхливци. Продължаваме цитата. Това са бъзлюци. Не са отговорни хора. Това са безотговорници. И всички вкупом ще тичат при татко Румен да се бие вместо тях. Борисов не пропусна да направи няколко коментара по случай народния фолклор във Фейсбук. Като най-духовитите му изказвания бяха... Абе, викат, той има две колена. Ще свършат, не е стоножка. А знаете ли, че... Казаха обаче, че се окупавате в момента... Абе, да се гледат работа. А междувременно продължаваме с нещо весело. Така да е, зависи от гледната точка. Националният план за възстановяване и устойчивост, който трябваше да бъде представен в пленарна зала миналата седмица, се появи в онлайн формат, въпреки че планът е... Прекрасен план, възможно най-добрия. Най-интересните точки от него всъщност не бяха вписани към момента на качване, а бяха добавени от десетки загрижени за възстановяването и устойчивостта потребители. Това стана, тъй като при качване на файловете в платформата Google Drive, възможността за редактирането им от потребители не е била заключена, което позволи в продължение на часове хората да допълват документите с важни точки, като ходи пеш, да не превръщаме този официален документ в чат, продавам две джанти и искам една джипка само за мен. Виждате, важни за възстановяването и устойчивостта на страната неща. След установяване на грешката в информационната сигурност, възможностите за редакция на плана бяха заключени. И така, въпрос към аудиторията. Какво бихте допълнили към плана? Смятате ли, че има нещо, което липсва и ако да, какво е? Тъй като предния път получихме доста позитивни редакции, реакции. Да, и редакции получихме за столицата на Турция, коя е. Тъй като предния път получихме доста позитивни реакции относно тази част от видеото, насладете се на изказванията на нашите нови народни избраници. Ами вижте сега, опитах се да обобщя парламента в 60 секунди, то се получи трейлер на турски сериал. Enjoy! Първо ще видим какво ще направят ГЕРБ. Ние ще положим усилия да проведем разговори. Поне да седнем, да видим къде имаме допирни точки. Няма за какво си говориме. Нищо не бихме подкрепили на ГЕРБ. Отказът от разговор е проява на политическа незрялост. Това, което е важно, е, че партията на ГЕРБ. Вие сте най-токсичната партия. Няма политическа партия, която иска да се докосне дори до вас. Дали това е токсичната партия? Най-токсичната партия! Считаме, че реалният шанс за излъчване на правителство е втория мандат. Има такъв народ. Не могат сами. Ще видите какво ще направим ние. Не ви стигат гласове. Не мисля, че в случая трябва да коментирам условията на БСП. Отинат ли, че го е предложила БСП? Големия въпрос е... Кой иска повече да махне ГЕРБ? Основният ни фокус, основната ни цел е... Елиминиране на ГЕРБ от властта. Такива важни теми. Казвате, че искаме всички елиминирането на ГЕРБ. Ние сме тук заради ГЕРБ. Трябва да бъдат поставени в дъното на политическия живот. Този разговор за нас в момента е... Откровенна политическа незрялост. Докато ние тук се караме кой е по-велик, той ни се подиграва в момента. Живи и здрави да сте. Като пак казвам, ако е имало някой, който се е изказал и е направил още по-колоритно и забележително появяване... Да се е изказал преди четвъртък. Значи всички депутати, които искат да влязат в видеото, да говорят преди четвъртък. Спомняте си, че преди нашите български протести от лятото на 2020, колегите американци бяха в фокуса на медийното внимание с разразилите се граждански протести и направо размирици, провокирани от убийството на афроамериканеца Джордж Флойд. Бившият полицай от Минеаполис, Дерек Шовин, беше признат за виновен по всички обвинения за причиняването на смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд, която предизвика вълна от протести срещу расовата несправедливост в цял свят. 12 членен състав от съдебни заседатели призна 45 годишни Шовин за виновен в убийство втора степен, убийство трета степен и неволно причиняване на смърт при ареста на 46-годишния Флойд. Неговата агония, заснета на видео от минувачи, шокира света и предизвика масови протести в света срещу расизма и полицейското насилие, прераснали в движението Животът на чернокожите има значение или Black Lives Matter. Според практиката в Миннесота, Шовин може да бъде на 12,5 години затвор, прокурорите обаче могат да поискат присъда до 40 години лишаване от свобода, ако съдята реши, че в
случая е имало утежняващи вината обстоятелства. Въпрос към аудиторията. Справедлива ли е присъдата и какво ви е като цяло мнението за разразилите се миналото лято протести под наслов Black Lives Matter? А това бяха всички теми от важното сфора за тази седмица и отново мисля, че си казах абсолютно всички реплики.